Здравейте! Този път ще правим една много специална чаша. Ето това е бокалче, което трябва да бъде изписано с надпис с шрифта от филма Приятели. Ето това представлява надписчето. Няма да показвам изцяло, за да не разберем изненадата. И тъй като все пак не съм чак такъв професионалист в шрифтовете, този път съм си приготвила шаблонче, с което малко да улесня работата си в ръчното гравиране. И така започваме. Начало черния плат, с който да ни изпъква надписа. На шаблона. Така, трябва да бъде. И започваме. I am telling you, years from now, school children will study it as one of the greatest first dates of all time. It was unbelievable. We could totally be ourselves. We didn't have to... Така, ето, основата е готова. И сега вече да оформяме. И така, ето я вече и готовата чашка. Упс. Обещавам, че ще кача снимка напълно с целия надпис, след като мине повода. Ако искате да видите още такива видеа, може да ме последвате. Също така ще чакам да пишете в коментара изработката на какво точно искате да видите. И може да разгледате всички мои артикули на сайта www.perfectnaidea.eu. Всички линкове също може да видите и в профила ми.